Здравейте! Днес ще ви покажа трикове с топката. Нека да ви покажа първия. Нека да ви покажа втория. Това бяха двата финта, които исках да ви покажа. Нека да ги покажа пак. И само това втория. Стигам. Добре, на място ще го. И това бяха триковете, които исках да ви покажа. Ако ви е харесало клипчето, дайте палче нагоре, пишете долу в коментарите дали триковете са били яки, абонирайте се и до скоро!